Добър вечер на всички, вие сте с най-новия брой на най-беройското предаване, което всяка седмица ви информира за всичко най-актуално около любимия клуб, защото светът е берой. Аз съм Емил Димов, а ето какво ще видите в днешното издание. Репортаж от отбора с Хасково, резултати от школата, гостува ни легендата Таню Петров Чапъра, предстоящото през тази седмица. Светът е берой, а вие може да се включите в предаването ни през официалните ни профили във Facebook, Twitter и Instagram. Пишете като коментар под постовите ни или на вашата стена с хаштаг Светът е берой и най-интересните мнения и предложения ще се появят на екрана. И тъй като днес ще си спомняме знаменити мачове с нашият гост, въпросът ни е исторически. Питаме ви с какъв общ резултат берой отстранява турският Фенербахче през 1980 година в турнира за купата на УЕФА. Очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter. Просто напишете отговора на играта и използвайте вече познатият ви хаштаг или добавете коментар под въпроса с вашето предположение. Ако има повече от един познал, победителят ще бъде избран след жребий. Наградата тази седмица отново е артикул с емблемата на Берой. Светът е Берой и сега продължаваме по същество. За съжаление, Берой загуби гостуването си на Хасково с 1-0 в матч от тази група. Въпреки загубата, тимът запази третото място във временното класиране. Петър Хупчев нямаше възможност да разчита на наказаният Игор Джуман и вместо него започна Ласан Диае. Вместо Жуниор Мапуко на върха на атаката започна Венце Христов, а по дясното крило през първата част действаше Крис Гади. Защита бяха Илия Монин, Иво Иванов, Владимир Зафиров и Веселин Пенев. До Ласан като опорен хал действаше Георги Костадинов, Салим Киркар и Елиаш допълваха атаката на Берое. Няма смисъл да ви разказвам какво се случи, затова най-добре вижте сами в репортажа, който подготвихме за вас. Берой загуби с 1-0 гостуването си на Хасково в матч от тази група. Илия Молин изведе в петата минута Венцислав Христов на наказателното поле, той стреля оттам, но слабо и вратарят на гостите улови. Домакините откриха резултата в 11-та минута, след като Владислав Озунов се разписа с изненадващ точен удар от далечна дистанция. В 12-та минута Салим Киркар изведе Венце Христов зад гърба на отбраната, нападателят навлезе в наказателното и стреля, но ударът премина покрай гредата. В 29-та минута след добро центриране от прах свободен удар на Веселин Пенев, Влади Зафиров засече с голова, но вратарят изби със сетни усилия в корнер. 36-та минута, когато при бърза контратака на зелените топката бе подадена от Елиаш, извеждащо за Венце Христов наказателното поле, предложение го изпусна, Христов напред на 1 метър и пробва да чукне топката покрай излезлия да го посрещне Банков, но в последният момент стража успя да изтегли кръка си настрани и да пресече удара. В 38-та минута Венце Христов се измъкна между 3-ма и стреля от границата на наказателното поле, но топката мина над вратата и излезе в аут. Минута по-късно Аласан центрира в наказателното, където Венце Христов направи задна ножица, топката срещна гърба на защитник, отскочи и попадна на главата Георги Костадинов, който засече, но слабо в ръцете на Банков. В 49-та минута Венце Христов центрира за Елиаш, който продължи за Киркар, француз надстрелян отстрани от целта. Минута след това отново Христов шутира от границата на наказателното поле, но топката попадна в ръцете на Николай Банков. В 57-та минута Илия Мунин подаде за Венце Христов наказателното поле, който стреля диагонално на сантиметри от гредата. В 62-та минута Салим Киркар центрира отляво за Венце Христов, който засече с глава пред миланкото наказателно поле, но над вратата. В
5 минути по-късно Венца Христов се измъкна добре от защитник в средата на терена. Рефера добре видя авантажа на падателят напред на изстреля по земя, но и този път Николай Банков бе безгрешен и спаси. В 88-та минута Станислав Костов стреля страхотно от границата на наказателното поле, но Николай Банков изби със средни усилия в корнер. Това бе всичко и Берой загуби от Хасково. Преди да продължим ви напомням за днешната ни игра, по-рано в предаването ви попитахме с какъв общ резултат Берой отстранява турския Фенербаче през 1980 година в турнира за купата на УЕФА. Очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter, просто напишете отговора на играта и използвайте познатият ви вече хаштаг или добавете коментар под въпроса с вашето предположение. Ако има повече от един познан публика, ще бъде избран отново след жребий. Наградата тази седмица е Ертикус, емблемата на Берой. Светът Берой сега нека обърне внимание на Беройската школа. През седмицата младежкият състав на Берой победи Славия като гост с 0 на 1, като по този начин заема третото място в дублиращата група. Безспорно много добро представяне на отбора. През седмицата тимът на Берой до 17 години имаше 2 мача от елитната група. Първо отборът победи Несебър като гост с 1 на 3, а в събота завърши при резултат 1 на 1 с Лудогорец в дербито на кръга. След този двобой момчетата на Владислав Януш са на 6-то място във временното класиране с актив от 42 точки и много близо до върха. Сега предлагам на вашето внимание всички резултати от школата, а след това и интервюто с Таню Петров Чапър. Светът е Берой и ние продължаваме да ви представяме някои от най-знаменитите играчи, носили зелената фланелка. Сега наш гост е легендата на Берой, Таню Петров, по-известен като Чапара. Здравейте, добре дошли в нашето предаване и благодарим, че приехте нашата покана. Благодаря и аз за поканата. Да започнем от настоящето. Миналата година вие навършите 60 години. Как се чувствате първо? Благодаря на поканата. Добре, се чувствам. Все още нормално. Отредно време ходим да спортуваме. Това е. Добре, следите ли мачовете на Берой в момента? Ами си да ги, да. Обаче последния мач малко съм разочарован. Случват се тези неща. Разбира се, има и такива моменти. Какво мнението ви първо за настоящия състав? Ами, значи момчета като и гледа имат качество, обаче според мен не се раздават на цяло, до края на терена. Не знам. Физическата подготовка ли, какво е, обаче има нещо, което им липсва още, за да станат, така да достигнат върха на своите качества. Добре, да поговорим за вашата кариера, всъщност как и защо решихте да станете футболист на времето? Ами на времето брат ми, той е по-голям от мен, той беше футболист и той ме зарази. Аз съм роден в село Гита, който не знае Черпанска околия на времето и оттам. Тогава всяко село си имаше футболен отбор и оттам почнем. Първо в училище, после в селския отбор и преди казармата ме извикаха в Черпан. Тогава Яворов Черпан и така, преди казармата една година в Черпан, в казармата пак в Черпан и вече 77-ма година, новото първенство, получих покана от тогавашния тренер лека му пръс Иван Танев и 6 години героя, много хубави. Имаше и разочарование, едната година изпаднахме на бе група. Те неща се случват. Добре, спомняте ли си първия си матч с фанелката на Берой? Каква бил обстановката, атмосферата? Къде бе той? Първият матч беше тук с Пирин Благоевград, мисля, че беше. Бихме ги 4 на 1. Младите в отбора, които бяхме дошли, Топо Заков, аз, Дял Панелтов, карахме голови. И атмосферата на стадиона беше почти пълен. И като един футболист от Б група да влезеш в А група, обстановката беше прекрасна. Добре, какъв отбор бе Берой по това време? Берой по това време
беше един от най-добрите потенциални отбори. Тогава даже Гаско дойдох, Петков напусна, отиде в Свищов. Стойчо Младенов тогава дойде като централен нападател. И бяхме един сплотен колектив. Каже, почти 11 човека бяхме сигурни, които играехме. Ако случайно някой са контузи, тогава влизаше друг. И се раздавахме до край. Тогава играехме просто за футбол, а не за пари, както сега. И просто като видиш пълен стадион, то ти е неудобно да не се раздадеш на стадиона. Е, мало и мачове, така, когато нещо не ти е добре, не може да се раздадеш. Публиката някой път остава разочарована, но на следващия матч, като бием, пак се повишава настроението. Ако обичат. Да. Да поговорим. Обичам, той бюро е обичан отбор. Тук са граждани, се остава за гора и областта. Така, като че ли има известна доза шовинизъм тук в Стара Загора, като се касае особено за Берое? Да. Няма, Берое си Берое. Няма моя, няма твоя. Светът е Берое. И имаш един плакат на времето. Бог прощава, Берое не. Той е да сдигна там мача с Овенто, доколкото знам. Да. Ще поговорим за него. Да поговорим и за други мачове, не забравяме с ваше участие. Може би първо за двубоите с полския АКА Гдиня от турнира за купите на стилите на купи през 79-та година. Какво спомняте от тези два мача с поляците? Двата мача, така е вече малко се спомня на тях, но бяха хубави мачове. Убедихме после срещата с Ювентус. Доста години минаха вече и доста неща не се губят. Добре, след играете точно с Ювентус, може би най-големия сблъсък на века за Берое. Двубоите се с италианския отбор от същия турнир и същата година тогава. Незабравимо победа в Стара Загора, разкажете ни малко повече за двубоя тук. Изправяте се едва ли не срещу националния отбор на Италия? Ами, значи, по това време, което бяхме в Берое, футболисти ще остане завинаги в съзнанието, защото идва един голям отбор, европейски, с 7 национала вътре, титуляри. Просто обаче ние, не знам как да кажа, не бяхме чак толкова под напрежение. Просто не се виждаха интереса. Като слязаха от автобуса, те облякани с парашутите, с костюмите. Въобще, първият момент малко респект. Обаче после се успокоихме след началните минути и мачът тръгна в наша полза. Даже в седмата минута съдята не ми даде дуспа, Каврин не ми разправа. Чорапа слезна до коляното, обаче съдята го подмина. И на този мач се раздадахме до края. Аз спомням вече, че накрая нямах сили да я излеза от игрището, даже една топка, която стоя на Бърснага. Ме фърли наляво, аз надбягах по коридора и се помъчих да я центрирам по остра, обаче тя топна така два трепите на градата отгоре и излезе. Нямаш шанс. Обаче пак, ако беше дал тази до 107-та минута, може да стане обратно и да напият, нали? Той има много време, обаче... Да. И то не забравим ден, то няма... Точно преди матча се излезе един час преди матча, страхотен дъжд. Публиката, хората имаше с донапрен парчета, влизаха да обират водата пред вратите, където беше имаш там някакви лодкички. Стадионът беше пълен, пистата беше с насядали хора. Това, атмосферата беше страхотна за игра. Просто само съдията вече накрая даде тази туспа срещу един лек фал, срещу Петков. Обаче тогава бат Петко нещо... Нямаше кораж да бие дуспата и я преостъпи на Георги Стоянов Бръснарен. А да е жив с драхом, чето скоро не съм виждал. Добре, после... Стоя с 1-0. 1-0, добре. И самочувствието малко ни порасна. Публиката на крака, пляскат и изпращат.
словаци. Въобще неща не забравим. Това е най-хубавия матч. Въобще в... аз според мен е в историята на Дира. И аз така смятам. Четвърт финал за купата на УЕФА. И аз така смятам, че това е най-великият мач на Берое. Не мога да не ви попитам за ползлутата гледа в последната минута на реванша. Какво се случи тогава? При резултат 1 на 0 в 90-та минута изравняване, отстраняваме Ювентус. Не, то не беше 90-та минута, 2 минути, да, минути преди края. Беше, те хиляди глупости се изписаха за тази града, никой не ме е питал. Сега за първи път вие ме питате за мен. Ами, Гоши ми хвърли една топка зад гърба на джентиле. И аз го надбягах и погледнах Петко. Той тръгна напред да иска топката и аз иска да му е центриран, обаче фал се не хвана. И Зоши той в този момент видя, че ще е центриран и тръгна нали, към Петко. Обаче той фал се като не хвана, топката оп, почна да го прехвърля и 60 000 души замлъкнаха. Мога да бръмне, щеше да се чуи. Обаче Валю Пеев, вместо да изчака топката да се удари в градата и да види къде ще иде, той изпревари топката и влезе в вратата. Топката топна на полуметър, пред Петко тръгна на шпагат да я вкара, обаче Зов беше по-близо и се хвърли за хлюпи. Да, беше. Обаче преди той, в началото на второто време имах още една града, ама тя понеже беше в началото на второто, никога не помни тази града, защото имаше време и просто съдията, ако беше някой съдия на място, и то с малък отбор от България, една засада ми свири, която нямаше никаква засада, само срещу Зов, пуснах я топката, влизаше в вратата, обаче той свири засада. Направих ми едно двойно, след той с Петко, той ме изведе само срещу Зов пак, той пак свири засада. Дуспа не ми даде. Имах един висок централен защитник Брио. Пак с Петко направих едно двойно и той ме извети. Той ме хвана през врата и ме захлюби на земята. Обаче съдята се направи на луд. И вече в продълженията... Доколкото знам и... Моя приятел Коцето, той мисля, че Шерея лека му пръст, мисля, че той е центрира. Беше зала топката половин метър. Да, точно това. Извън аут линията. Коста помисля, че топ съдята ще вдигне аут, обаче той не вдигна и казва он така на метър и половина от него, с глава нямаше вече как да я спаси. И така. Един на един. Той 2 на 0. Третия гол вече. Даже за този третия гол си изкара жил като нас. Понеже преди той джентиле ми направи един шпагат в бъбриците и ме се сванаха краката. Ме смениха. И аз бях отвънка, при третия гол помислих, че е засада. И чумосах съдията. Той ме видя. Да и жил картон отвънка вече ми изкара. Даже видях тук, че нещо за Фенер Бахче. Ще ме питаш, когато за този матч бях наказан. Ага. Ема наказаха два матча с този жил картон. Даже, ако искаш нещо весело да ти кажа, след като дойде телеграмата, нали, че съм глобен 800 швейцарска франка и Дроер Емерджанов ми да вика, глобен се 800 швейцарска франка. Към Дроер Емерджанов ще идва на село, бащата, ако има нещо в Польшата, не съм научил. Те се смеят. Не, весело да става. Да, разбира се. Казахте за моя приятел, който се тук, но на терена имахте ли любим партньор? Съотборник, с който играехте заедно. Е, значи аз играех дясно крыло, по принцип. Да. И но е десен халф, Гошо Стоянов Браснава, с него се разбирах и най-много. А че той като играеш с мен, и неговата игра се виждаш и моята игра се виждаш. А за брат Петко няма да говоря. Той, знаеш, легендата на Стара Загора. Въпреки, че с него ни черпания, пазарчиклия много малко. Не, че не се обичаме, просто така е. Един матч, няма да го забравя, че отидем да играем в Бургас с Черноморец. Аз не вървеш там срещу този отбор. Преди матча нещо се бяхме здраскали пак за 2-3 и си мисля, че този матч няма да ми подава. Обаче той три пъти ме извете само срещу вратар и аз двата гола вкарах. Зато и че по него той си професионалист. Такива дразни, ако има нещо, то се на терена се забравя.
Минава и заминава. Така би трябвало да бъде така. Бихте ли направили съпоставка с сегашния футбол? Кои са основните разлики според вас? Не. Да ти кажа, сегашния футбол на времето нас научи какво повече може да превземем чуждото поле на противниковия отбор и по-бързо да атакуваме. Сегашния футбол връща топката, разиграва и по-бавно. Не знам. Според мен е, че ли нашия футбол беше по-интересен, по-бърз, по-динамичен. Не, че сега няма такива отбори, които го правят. Пак. За нашето време нашия футбол се беше по-хубав. Сега не знам, сега виждаш повече на пари се играе този футбол. Еш, покупко продажби за милиони, а ние тогава играехме за слава. Точно това беше. Ето, кажеш футболист, а за заплати няма да говорим и сегашните и минали дни. Абе сега за футбола е пак цар футбол, се казвам хората. Не може, е, сега аз с нощ съм стоял до последно да гледам Лудогорец. Тогава нямахме тази възможност да гледаме чужите отбори и да се учим от тях. Сега може да гледаш, да се учиш. Аз просто се чуда. Тук на наши футболисти не гледат и тия мачове, тия момчета в другите отбори. Как се раздава до последно, на последните минути. Е, Манчестър Сити, които да. 1-0, 3-2 ли стана резултата? Да, са 2 минута. Не знам. Наистина, вие при тях възстановяването, обстановката, базите е съвсем друго. При нас тук пак е на... И ние вече сме в това число, в световния футбол. Жалко, че не можахме да се класираме за тия европейски квалификации, но има пак нещо българско от нашето. Еки не разбори, ставяме пак за смях на целия свят с тези люкарски работи. Един вика на другия, къде са парите, ти какъв са образование. Така е за жене в българския футбол. Да. Ви участвате в над 130 мача за Берове, са и тяхме много незабравени за феновете. Имате ли вие любим матч? Значи, мачовете на времето на любимите и най-такива сериозни бяха срещу софийски отбори. ЦСКА, Левски. Значи, на този матч с ЦСКА на стадион Локомотив. Там вкарах 2 гола, 3-2 ги бихме, 3-0 поведахме. Мисля, че няколко дни след мача с Ювентус, ако не се лъжа. Вече така не мога да се спомня. И обаче 3-0 поведахме и накрая второто време стоята обърна свирката. Ако оставаше още 5 минути, ако имаше, може би щяха да ни изравна. Но матч с Левски, тук няма да го забравя един матч. Имахме 5 загуби подред. Идват Левски да играят. И това, ако него матч бяхме загубили, може би щяхме да изпадне. И тот Курилос лека му пръсна на Тодор Кръстев, на вратаря беше тогава. Павел Панов би един ъгъл тогава, към язвата вратата. Той какво направи, вика, аз си я изпусна, влезе вътре, поведаха 1-0. И ни хип. Откъснаха ни за краката още повече. Обаче второ по време, аз тогава играех ляво, ясно крило, то позадко играеше ляво, после влезе Бори Токива. Той Борито, за него няма да говорим, той е най-добро дясно крило. И влезе той дясно крило, аз минах ляво крило и Аладжов, той беше ляв бек на Левск, той като го видиш и направим един фал, Борито центрира на остра така. Топка, стойчо му бяно скочи с глава в карая, един на един изравнихме. И някъде 5 минути преди края, пак отдясно фаулираха Борито. Борито пак е центъра и браснада с плонш с глава, влезе между двете гради. И това всичко ни падна от плещите, публиката реве, ли? Обаче бяхме се раздали до края. Не мога да изкача в стълбите, тогава да се преберем с американата. И ако не си виждал, аз съм виждал 30 мъже да ребат от радост и от да. Че бихме и оттам като тръгнахме,
Бихме Ванка, кой трак е, бихме Академик Свищов, бихме Бургас, мисля, че бихме Съкъл, се рехме на 6-то място. И на следващата година вече, вече играхме за ноябри. Много мачове. Другия мач тук е с Левски. 2-0 ги бихме, аз карах втория гол, няма да го забравя този гол никой път. Замах топката от нашата половина, издъгах 2-3 и от 30 метра обратата горе в Пайжената. Владо Делчев беше вратар, само тогава изгледай 2-0. Даже лека му пръст на моя тъст, той ли скарен голям, не искаше да ме пуска се прегърна вкъщи. Тогава Левските СК са били основни, смисъл водещи сили, да. Но и казахте, но до сега и съди и така, трудно ли се играеше? Ами да ви кажа, в София е много трудно са, може да се играе. И даже той тук на собствен терен са на... Аз няма какво да я говоря за този матч, къде не изгоняха тук, защото аз тогава бях ученик, го гледах от пейките, тогава беше страшна работа. Няма да го забравя, аз се качих на една Волга на капака отгоре, ако не бяха тия с милиционерите, кучета, немците, овчарки, не знам какво ще застана с Левски, там и с съди и с... Да. Само те отърваха тогава. Един такъв голям камък хвърлиха по автобуса, какво беше това стъкло, не може да се счупи. Ако беше се счупило това, не знам кой беше на тази седалка, сигурно ще го попилея. Много, много се мачват на този стадион, аз просто... Добре? Дойде, тук е ми се разтъпява сърцето, даже избягвам да идвам да гледам мачо, защото аз съм много такъв тип избухлив. И не мога да ги трая, просто и седите като ги видят, как почнат да свирят обратно против нас. Аз съм вкъщи, когато гледам по телевизията, се ядосвам и почвам да викам, дай жена ми, вика, стига, говорят ми, ако се викам, спокойно се, аз съм на стадион, викам повече викам. Така ли бяхте на тогава? На терена даже някой път съм си изкарвал и такива картони. За няма нищо, просто реакцията ми реагира на съдийското решение и си ги получавам. Добре, какво бихте казали на настоящите играчи? Ами на настоящите играчи, освен да им пожелая успех и да почнат да със сърце да го играят то футбол, да се раздават до край и ще постигнат успехи. Просто и това, тук има един тръплин на нас на времето, нямаме възможност да излизаме навън. Тук имат възможности да се раздадат до край, да всеки матч да се раздават и да играят сърцето. Сега има момчета, да наистина играят, обаче има онзи ден със Славия, който ти приказвам направо, според мен някои момчета не играха до край и не са концентрирани във всяка една ситуация. И просто пожелаем им успехи да се раздават, да тренират, просто да се подготвят физически, да са издържливи и да се раздават до край, ще имат успехи. Това Беро е един от отборите да гледа. Аз не виждам, те вече и на Левски там за Суиси отбори да не говорим, те Славия, Локо, те водят по 200-300 човек. Тук 7, 8, 10 хиляди, 12 хиляди души виждаме. Това просто тук Стара Загора се обича отбора и те трябва да го заобичат и да играят за неговия авторитет. Им пожелавам, ай, те титла няма да вземат, но поне в тройката, ако може да се класират. Добре, на феновете, какво бихте пожелали, какво бихте искали да видите? На феновете, какво не... Те обичат си отбора и поддържат винаги, даже он взема в този студ, тук пак, под Козирката винаги пълно. Тие младите... Абе, малко да внимава, защото сега търсят по този интернет да се събират, да се бият, и това не ми е харесало на мене. Аз си давам пример, защото аз никога не съм пушил цигари и давам пример, погледнете един английски матч. Има 60-70 хиляди души, 80 на стадиона, да сте видели някой да пуши цигара на този стадион? Няма. Някой да хвърля бомбички, камъни? Няма. Просто викайте си, хвърляйте летички, дайоно и факли, запалете, пейте песни. Обаче били да ни правят побоище, защото и бомбички да ни хвърлят, защото неща сте, и виж там София, това момиченце, къде пострада. И здрави успехи много забирали.
Добре, изключително много ви благодаря за този разговор и за нас бе чест, че бяхте наш гост в предаването. Пожелаваме още дълги години да бъдете жив и здрав и да бъдете гор с Берое. Аз благодаря, горд съм винаги с Берое. Добре, благодаря много. Край на днешната ни игра, за да има време компютърът ни да обработи резултатите и да се подготви за жребия. Светата Берое, ето какво ни очаква в предстоящата седмица. Берое приема Лудогорец в мач от тази група. Двобоят е в петък, 4 декември от 16 часа на стадиона под Аязмото. Изключително важен двобой и присъствието ви на трибуните също е изключително важно. През седмицата има и мачове за отборите от школата, вижте какво предстои там. Сега да пристъпим и към отговора на днешният ти въпрос. Порано ви попитахме с какъв общ резултат Берое отстранява турския Фенербахче през 1980 година в турнира за купата на УЕФА. Верният отговор е 3-1 след победи с 1-0 в Истанбул и 2-1 в Стара Загора. Накрая да виждате изписани победители в днешната ни игра, който бе избран от нашия компютър. Честито на победителя, ще се свържим с теб, за да уточним как можеш да получиш своята награда. Това бе всичко от 26-ти броя на предаването. Надяваме се, че и днес ви е било интересно. Не спирайте да отбичате и подкрепяте Берое, каквото и да се случва. След всяка загуба идва победа. Очаквайте ни отново следващата седмица в понеделник, 19.16, а до тогава знаете, няма мое, няма твое, светът е Берое.